процесът на медитацията. И така, ето го процесът, който ние бихме приложили, ако се намирахме във вашите физически обувки. Всеки ден, за 10 или 15 минути и не много по-дълго от това, бихме си седели в тишина, сами със себе си, на някое приятно място, където няма да бъдем прекъсвани. Може би под дърво, може би в колата, може би в банята или в градината. Бихме направили всичко по силите си, за да изключим физическите си възприятия. С други думи, бихме спуснали завесите, ако светлината е твърде ярка. Бихме затворили очите си. Бихме избрали тихо място. Бихме следели за вдишването на въздух в дробовете си и бихме били съзнателни за издишването си. Бихме вдишвали повече въздух и когато считяхме, че това е всичко, което дробовете ни биха могли да задържат комфортно, нежно бихме внесли дори още повече въздух. И тогава, на мястото на пълна експанзия на дробовете ни, ние бихме отделили един дълъг, бавен, вкусен момент, в който да изпуснем въздуха навън. Нашето намерение не би било нищо повече от това да бъдем в този момент и да долавяме съзнателно дишането си. Не бихме правили нищо друго, освен да дишаме. Не бихме закусили, не бихме си срезали косата, не бихме се чудили какво прави някой, не бихме мислили за вчера, не бихме се притеснявали за утре, не бихме се фокусирали върху нищо друго в този момент, освен върху вдишването и издишването на въздух. Това е едно състояние на позволение, в което за няколко момента вие спирате да дирижирате шоуто. Спирате да се опитвате да карате каквото и да било да се случи. Това е времето, в което вие казвате на изворната енергия, на вашето вътрешно бидение, на вашият Бог или както вие желаете да го наречете. Аз съм тук, в състояние на позволение. Аз позволявам изворната енергия да се стича девствено през мен. 15 минути усилие ще промени живота ви, защото ще позволи на енергията, която е естествена за вас, да потече. Ще се почувствате по-добре в този момент и ще се почувствате по-енергични, когато излезете от там. За повече интересни видеа и публикации посетете страницата на Поискай и е дадено. Абонирайте се за нашия канал и включете нотификациите, за да получавате най-новото от вълшебния свят на Абрахам Хикс.